Fish wasabi is cooking up trouble. Kung Fu chickens get there on the double. Chops on eat shoes. Bang, bang, bang. Papa and the ninja turtles are ready and rockin'. Chopping and a stocking the chips, so come and stock 'em. Hey, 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 hey. Chick Pete, Chucky, Cherry, K.O. Joe. 3 superheroes get ready to Go, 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 go. Ba-da, ba-da, ba-da. gotta stop this crazy scheme. Here comes the chicken Kentucky team. Събота е, часът е 7. Вие гледате Ферма за слава. Шоуто, в което утрешните звезди греят днес. Вотът на публиката спаси люспестата и кожа. Полужена, полуриба, но само талант. Аплодисменти за Сирена! И сега или задръждаха си завинаги. Днес аз ще посветя своята песен на... Ехо! Къде е близкия кадър? Нали репетирахме? Днес аз ще посветя своята песен на специалния човек, който е само за мен. Знам, че е там някъде. Вярно е, аз съм тук. И поеми дъх. Чакпи, аз... Явно някой си е паднал по талантливата пееща сирена. О, не е вярно. Престанете и двамата. Само си прехвърлях каналите. Тази мокра певица не значи нищо за мен. Наистина ли? О, тази пееща сирена. Най-после ме разкрихте. Виновен съм пред вас. Влюбен може да съм, но с основателна причина. Сирена Санг е гениален изразител на чуроликащия свят. Чуйте саби. О, да я срещна. Колко жалко, че аз и тя завинаги ще живеем в различни светове. И дано звукоизолират нейната част. Не забравяйте, тенове, ако искате да срещнете сирена, утре ще направя сензация. В Мал, света на Уасаби. О, Вече имаш среща. Добре ли си, шефе? тя не ме обича. Моя сирено, моя сладка сирено! Ти си ужасно, Цвете! Караш доктор Уасаби да плаче! Тя е съвършена! Красива, талантлива, странно мутирала рибешка денка! Сякаш съдбата е избрала от морето! Само за мен! Може да се направи само едно, Буба? Не. Доведете ми сирена Санг! Този улов дошъл от рая няма да ми се изплъзне! Ето да. Честита радост! Един по един, не се потите така. Ще има от мен за всички ви. Вземете си тапи за уши. За да се насладите на песента на сирената, ви трябва тапи за уши. Извинете, продуктът, който предлагате, е обида за най-уважаваната певица на света. Така ли? Извинете, моля! Сега ще ни придружите задължително! Пуснете сирена Санг незабавно! Ние те надвишаваме! Можеш ли да отречеш по-големия ни брой сега? Да, но и най-могъщата армия не може да марширува с крака в устата. Хей, пази ми стоката! Леле, благодаря. Разбира се, ще го подпиша за специалния
човек. О, специалният човек. $5 за автографа плюс 1 за любовното сърце. И побързай, захарче, опашката е доста дълга. Какво? Приятелите ми забравиха да ти дадат това. Той е от специалният човек. Розите са червени, синьо е небето. Обичам те много, теб малка сладорано. Завинаги твой, доктор Уасаби. Доктор Уасаби? Той ви е голям фен. Голям богат фен? Какво чакаш, миличък? С Богом! Здравей, Маце! Да, това е! Готино е! Ще бъда готин! Уасаби студения! Уасаби магнит за жените! Уасаби! Тя е тук! Буба! Тук ли? Наистина ли тук, Буба? Буба! Да, тук е. Буба да я пусне ли, шефе? Добре, давай дамата насам, човече. Да, Буба, пусни я. Ей, сегичка. Хей, здравей, миличка. Избра чудесен ден за преглед, защото доктор Любов е тук. Аха. Бейби, кажи ми какви мъжа харесваш? Ами, не знам. Обичам високи, но не твърде високи. Мъжествени, но не прекалено мъжествени. Но най-вече, приятелю, харесвам мъже, които са честни мъже, които се чувстват добре. Не го казвай! Със себе си? Щях да кажа с несметно богатство. Какво? Но аз имам несметно богатство. Така ли? И аз имам отдавнашна мечта да живея в безкрая разкош на чужди разноски. Скъпа моя! Ой, захарно татенце! Помощи се за мен! Ще те дам света! Добре, ще го взема. Наричат я сватбата на века. Утре сутринта любимият ни благодетел доктор Уасаби ще се ожени за Сирена Санг. Цялото население на света на Уасаби е поканено да празнува и да ликува. Изпратете подаръци! Да започваме вече с ликуването! Вярвам, че и е промил мозъка. Тя сама е решила, това е. Пусни я да си отиде. Така е. Както казват, който вади пистолет, му прострелват сандалите. Това е... Не разбирам какво говориш, но... Сигурен съм, че чаша чай ще ми помогне да я пусна, както ме посъветва. Чай? Дадено, имаш го, отивам. Топави и сладки. Увесени или шоколадови? За човек на честа действа доста непочтено. Специален човек, на чието рамо да се облегна. От списъка на богатите. Погледни го само. Специален човек. Казват, че любовта е сляпа, прави са. Да, очевидно и глуха. Имаме си компания. Специален човек. Звучи, сякаш най-големите ногти в света дращят по най-голямата дъска. Това част от плана ли е? Едва ли е част от плана? Добре, слизаме на долния етаж. Докоснем ни спусъка, мините ще избухнат. Спусък и бум, свят без кайо. Ясно. Трябва ни малко чудо, Чикпи. Едно чудо на вашите услуги. Ха,
Ще гледаме телевизия. Запуши си ушите. Ще увелича звука на некадърната дива. Специален човек, на чието работа се облегна. Някой чак иска на богатите. На богатите. О, какъв експлозивен талант! Наистина е като песента на сирените. Моля за вашето внимание! Тост! За мен! Последната ми ергенска вечер! За най-близките ми и скъпи приятели, каквито нямам. Затова ви благодаря, че дойдохте да запълните местата. И накрая, но не по важност, за големия ми добър приятел Буба! Без когото всичко щеше да върви гладко. На здраве, братко! Благодаря, шефе. И Буба се питаше, защо още си нямаш? Може ли добрият ти приятел Буба да бъде твоят добър кум Буба? Трогнат съм! Разбира се, че можеш да си ми кум! Голяма войворна! Гласът ми! Буба! Нещо стана с гласа ми! Проблемът не е в кислорода, а от целия за балоните! Разменил си бутилките! Майко! Мечтай си, глупака! Махам те от списъка! Считай се вече за абсолютно непоканен! Извинявай, Уасаби! Престанете! Не е забавно! Ей! Този смокли ми дължи 6 кинта! Тя ме помни! Здравей! Здравей, Захарче! Идваш да платиш ли? Аз ви нося нещо повече от пари, прекрасна господарка на музиката. Предлагам ти сърцето на войн, душата на поет и неумиращото обожание на влюбено пиленце. Плюс 6 кинта, нали? Това е той! Богатата риба! Открие ли те, тук ще развали нашата сделка! О, сирено! Моя малка рибчице! Странно. Мога да се закълна, че чух. Сватбени камбани! О, Захарче, просто... Целуни ме! Да те целуна? Какво? Преди големия ден? Щом настояваш? Изглежда имаме голям проблем. Мислиш ли? Обещах ти света и света ще получиш. Като сватбен дар за моята любима ще наводня целия град. Ще разбием тези стъклени стени и ще плуваме като едно цяло. Какво беше това? По-лошо е, отколкото очаквах. Уасаби ще пусне кучето в турмата. Котката, Чеки, котката. Ще пусна кучето от котката. Чухме! Хайде! Да му попречим да го направи! Да, сватбата трябва да бъде спряна. Тя говореше за наводняването на града Ромео. Да. Да, дума да няма. Аха. Ха! Скъпи приятели, гости и граждани на света на Уасаби, благодаря за искрените охкания и ахкания. Сега се пригответе за Гаргорене и Гаргара. С моята морска булка каним всички ви в нашето славно, удобно за риби бъдеще, което ще наречем... Воден свят!
Wasabi! О, захарче! Наистина нямаше нужда. Днес е сватбата ни. Нека диша торта. Здравейте! Пристигаме за сватбата на Уасаби и Санг. Приятели на негодника, младоженеца. Вие не сте включени в списъка с гости. Повярвай, Уасаби ни включил в списъка много отдавна. Кунг-фу пилета. Страхотно е да си част от тълпата. Добре, да действаме. Скъпи влюбени, събрали сме се тук да свържем Сирена, Санг и доктор У.Р. Уасаби в свещен съюз. Пилета, вижте, май си намерихме превоз. Благодаря, братко. Хубав номер. Чао, съдията ти дава 10 точки. Копие. То е по моята част. Сега ще ни трябва план, за да не станем на шишчета. Отиваме горе! Кой да знае, че точно днес ще се обвържете. Щом не са портиери, значи пазят нещо. Но какво? Насам! Този не е наред. Захарче, още колко време ще се бавим? Моята любима е права. Стига вече с тези дрънканици. Аз съм съгласен. Тя също. Всички сме съгласни. Да минем на целунете булката и да скрепим съюза официално, ясно? Буба иска по-голям пояс. Така е по-добре. Няма смисъл. Трябват ни още мускули. Това е направо зловещо. Привет, голяма маймуно. Дъхът, който задържаш, може да ти е последен, ако не ни помогнеш. Вече имаме нужната сила, Чаки. Ако искаш да отидеш, върви. Да спра сватбата? Именно. Не ще и дома. Сирено! Може да целунете булката. Това е. Целуването на булката. Чу го, каза го. Сега какво? Последно. Ако някой е срещу този съюз, нека говори или завинаги да задържи дъха си. Да замълчи. Аз съм силно против него! Това е прекалено! Никой не прекъсва сватбата ми безнаказано! Хванете този натръпник, идиоти! До сега веригите на Уасаби не са ми създавали проблеми. Помогни ми, Захарче! Изследвам се! Те да можех, скъпа, но ако отнесе и двама ни, ще изгубят другата си голяма любов в живота си. Мен! Идолен пастърви сине! С Богом, моя малка рибчице! Сирена! Не!
кинта или не? Да, разбира се. Само, не! С Богом, сладка сирена! Винаги ще бъдеш в сърцето ми! Изпуснали сме голям купон. Но къде е щастливата двойка? Буба! Направи нещо, не мога да дишам! Спокойно, шефе! Буба прави уста в уста! Обявявам ви за съпруг и... Съпруга? Няма значение, Чаки. Загуби сирената, но спаси останалия свят на Уасаби. И повярвай, в морето има много риба. Но не и като моята сирена! За което ушите ни са истински благодарни. Специален човек! На чието рамо да се облегна! Bang, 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 bang. Go, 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 go. Pow.